Днес с нас са нашите приятели и партньори от Аварийно спасяване Пловдив, Георги Влайков. Жоро, ще те помоля преди да започнем с това демонстрационно видео да се представиш. Здравейте, казвам се Георги Влайков, част съм от Аварийно спасяване Пловдив и съм парамедик и спасител. А дамата с нас днес е? Аз съм Стиляна, също част от Аварийно спасяване Пловдив и също парамедик. Днес вие ще ни покажете демонстрация по оказване на първа помощ и някои насоки, свързани с помощ при изгаряния. Нека да започнем с някои общи правила и принципи, които трябва да спазваме в този критичен момент, когато се сблъскаме с пострадал човек. Едно от най-важните неща е да запазим спокойствие, за да може да реагираме адекватно и на време. Паниката не помага на никого. След това е много важно да осигурим периметър около пострадалия, както и да се уверим, че нищо около него не ни застрашава. Тъй като ако има нещо, което представлява опасност за нас, много лесно пострадалите от един могат да станат двама или повече. Това е основен принцип в оказването на долекарската помощ. Вие винаги трябва да се грижите за вашето здраве и безопасност. След като сме се уверили, че периметърът около пострадалия е безопасен за нас и няма други хора, това също е много важно. Обикновено, когато се случи инцидент, да кажем на някакво обществено място или на улицата, има много хора, които се тълпят около пострадалия. Много е важно да ги помолим да ни направят периметър около него. След това трябва да обърнем внимание на основните животозастрашаващи състояния, които могат най-бързо да доведат до смърт. Най-често това са загуба на дишане, загуба на пулс и силни кръвотечения. В нашия случай днес ще разгледаме и изгаряния. Какво е първото нещо, което трябва да направим след като все пак премине шока, успокоим се и когато доближим жертвата или пострадалия, какво е първото нещо, което трябва да направим? След като сме се убедили в нашата безопасност, трябва да се опитаме да установим контакт с пострадалия, за да видим дали той ще ни отговори по някакъв начин, дали е в съзнание. Най-често това става първо, когато го повикаме вербално и наблюдаваме лицето му, за да видим дали той проявява някакви признаци. Т.е. той може да не може да ни отговори с думи, но може примерно да се появи някаква гримаса, т.е. да реагира на звуковия дразнител на това, че сме го повикали. Ако не получим отговор, тогава вече трябва да си сложим ръкавици, нещо, което ще покажем след малко, тъй като личните предпазни средства са много важни в случая и да се опитаме да го ощипем или да му причиним някаква болка, за да видим дали реагира на болкови дразнител. Ако не реагира, това е вече времето, в което трябва да повикаме специализирана помощ, т.е. да се обадим на телефон 112. За тези, които не знаят как се звъни на телефон 112, първото и най-важно нещо е да кажем къде, т.е. откъде се обаждаме. Вторият въпрос е какво се е случило, дали е инцидент, дали е пожар, дали е пътно-транспортно происшествие или нещо друго. И третият въпрос е колко пострадали има. Може да са 1, 2, 3, тъй като това е много важна информация, защото, както знаете, една линейка не може да вземе повече от един пострадал. Тоест, ако ние се обадим за инцидент, в който има 3 пострадали, но не предадем добре информацията и дойде една линейка, докторът ще трябва да взима на място решение, всъщност кой от тях да вземе за болницата. След като вече се обадим на 112 и знаем, че към нас пътува специализиран екип, който да ни помогне, тогава вече трябва да пристъпим към преглед и съответно оказване на животоспасяващи действия на пациента в зависимост от неговото състояние и наранявания. Добре, предлагам да минем към демонстрацията. Добре. Така, започваме с демонстрацията. Първо, когато имаме пострадал, най-важното нещо е първо да се уверим собствената си безопасност и да видим дали няма нещо около него, което ни застрашава. Това може да са остри предмети, може да е неравна повърхност или нещо друго. Следващото нещо, което е много важно, е да имаме периметър около пострадалия, тъй като може да се наложи да подходя от тази страна или от тази страна. Съответно, не трябва да има хора, които да ми пречат на движението. След като съм се уверил, че няма нищо, което ме застрашава, първо трябва да повикам човека. Чуваш ли ме?
Наблюдавайте лицето на пострадалия, за да видите дали ще има реакция на вашето повикване. В доста от случаите може би няма да има такава. След като той не отговаря на такова повикване, трябва да използвам лични предпазни средства, в случая ръкавици, за да може, когато докосвате някой, да сте сигурни, че по никакъв начин няма да бъдете застрашени от заболявания или нещо друго. След като тя не е отговорила на моето повикване, сега трябва по някакъв начин да проверя дали отговаря на болкови стимул. Най-често това става с щипването тук в тази част или в меката част на ухото. През цялото време наблюдавам лицето и да видя дали ще направи някаква гримаса и дали ще реагира. Но в случая тя не реагира, затова този пациент се счита за изпаднал в безсъзнание и неконтактен. Това е момента, в който трябва да се обадя на 112, да кажа точното място, на което се намирам, да кажа, че имам един пострадал, който е в безсъзнание, за да знам, че към мен се насочва някакъв тип спасителен екип. След което трябва да проверя двете най-важни неща за живота и това е дали диша и дали има пулс. Другото нещо, което е важно, е дали има силно кръвотечение, но се предполага, че ако има силно кръвотечение, вие ще може да го видите. Даже това ще е първото нещо, което ще видите при един пострадал, така че затова в момента не го коментирам. За да се уверим дали диша, първо трябва да осигурим проходимост на дихателните пътища. Когато човек е изпаднал в безсъзнание, мускулатурата му се отпуска, съответно коренът на езика, който се намира ето тук, пропада надолу и запушва дихателните пътища. Преди да отведем главата назад, проверяваме дали има травма на врата, тъй като ние не сме били свидетели на това как тя е паднала и не знаем дали е наранила врата си. Тъй като не усещам признаци за травма на врата, мога да отведа главата назад. Това става като сложим два пръста под бърдичката, длан на челото и отведем главата. Този маньовър е достатъчен, за да разтегне мускулатурата и коренът на езика вече да не запушва дихателните й пътища. Следващото нещо, което трябва да направя, е да видя дали тя диша. Тъй като не знаем в каква среда сме попаднали, около нас може да е шумно, може да е студено, може да е тъмно. Затова трябва да използваме 3 сетива едновременно, за да проверим дали човека диша. А именно, ще слушам, ще гледам и ще усещам. С поне едно от трите сетива трябва да мога да усетя дали тя диша. Проверката се прави за 10 секунди или докато усетя 2 пълни вдишвания и издишвания от човека. Има 2 варианта, или има дишане, или няма. Следващата проверка, която трябва да направим, е дали има пулс. Най-лесно пулс се проверява с 2 пръста, ето тук отстрани. Тази проверка я правим в рамките на 5 секунди. Нормално нашето дишане е между 12 и 20 пъти в минута. Тоест за 10 секунди аз трябва да мога да усетя дали има 2 вдишвания. Нормално нашият пулс е между 60 и 100 удара в минута. Тоест за 5 секундна проверка тук би трябвало да мога да определя дали пострадалия има или няма пулс. Съответно, след тази проверка има 2 опции. Или има дишане и има пулс, или няма дишане и няма пулс. След като сме сигурни, че човекът е стабилен, което означава, че има пулс и дишане, това, което следва е да го отведем в странично стабилно положение. Това се случва последният начин. Отвеждаме ръката към посоката, в която ще го въртим настрани, след което с другата ръка, важно е горната й част да подпира брадичката, така че човекът да може да легне на нея. Следващата стъпка е, че дигаме кракът, ето така трябва да е свит в коляното. Нещо удобно е, че можем да го хванем навсякъде под дрехи за колани, така че да можем да го местим както ни е комфортно. Този крак ще играе ролята на спирачка, така че човекът да не се захлупи. Много важно нещо е, ако човекът е по-тежък от нас, ние да внимаваме да не падне върху нас, т.е. да ни захлупи и нас. Така че в момента, в който тръгнем да го въртим, с внимателни стъпки отстъпваме назад. Ето тук кракът ни е вече спирачка. Важно нещо е, че трябва да продължим да проверяваме дишането и пулса регулярно, за да сме сигурни, че човека ще остане стабилен до пристигане на линейката.
И друго нещо, което можем да направим, тъй като е на земята, доста по-лесно е да му се промени температурата. Искаме да я поддържаме нормална, така че е добре да го завием с нещо. След като разгледахме ситуацията, в която пострадали има дишане и пулс и трябва да бъде завъртян в странично стабилно положение, сега ще разгледаме другата ситуация, в която пострадали няма дишане и пулс. В този случай трябва да преминем към така наречената кардиопулмонална ресусцитация или извънгръдни притискания с обдишване. Или казано на прост език, ние трябва да симулираме по някакъв начин работата на неговите бели дробове и на сърцето. Какво правим в случая? Първо и много важно е, когато правим КПР, човекът да не е облечен. Т.е. трябва да отстраним дрехите, които има, за да може да разкрием гърдния кош. Правим го по няколко причини. Първо, човека може да има медальон, някакъв накид или нещо, което се намира на гърдите му и когато започнем да правим компресии, да го нараним. Другата причина е, ако примерно е жена, която носи сутиен с банели, също при едно евентуално гръдно притискане можем също да я нараним, така че е много важно да няма нищо тук. След това, принципът е следния. Трябва да направим 2 обдишвания, след което 30 компресии и да ги редуваме. Правим 2 вдишвания, за да можем да вкараме въздух в белите дробове, след което притискания, за да можем, симулирайки работата на сърцето, да разнесем кръвта до всички органи и тъкани. Каква е позицията, когато правим КПР? Много е важно да хванем ръцете ето по този начин. Горната ръка натиска тази, за да може длънта да бъде издадена напред и да се заключат лактните стави. Целта на това нещо е да можем да приложим натиск върху гръдната кост на пострадалия. Как намираме мястото? След като гръдния кош му е открит, намираме гръдната кост над нейното начало, слагаме 2 пръста отгоре и там е мястото, където трябва да поставим длънта си. Много е важно да запомните, че компресиите се правят с тази част на длънта, а не с цяла ръка, тъй като няма да са ефективни. След това, компресиите, които правим, първо нашето тяло трябва да бъде разположено перпендикулярно над тялото на пострадалия. Ако сме се застанали по този начин, т.е. по тъгъл, нашите компресии няма да бъдат ефективни. Това, което целим, е да използваме цялата тежест на тялото и торса си, за да можем да правим ефективни компресии. Компресиите, които правим, трябва да са с дълбочина минимум 5-6 см и честотата им трябва да бъде между 100 и 120 в минута. Горе-долу, ето това е скоростта, с която трябва да правим компресиите. По време на сърдечния масаж никой не трябва да ни пречи. Хубаво е да броим на глас компресиите, за да може, ако някой се включи, за да ни помогне, да знае къде сме. Тоест, ако ние правим компресии, трябва примерно да кажем 10, 20, 30, за да може човек, който иска да ни смени или да ни помогне, в този момент да направи обдишванията, за да мога аз да си почина. Трябва да можем да правим 3 такива цикъла. 2 обдишвания и 30 компресии за минута. И така, докато дойде линейка или докато човекът възвърне жизнените си показатели и съответно дойде в съзнание. Тъй като има разлика между възрастни и деца, сега ще говорим за нея. При компресиите, които правим на възрастен, използваме 2 ръце и цялата тежест на тялото си, защото се стремим да направим възможно най-добра и дълбока компресия. Когато обаче работим с дете, да кажем, което е на 11-12 години, тогава не е необходима цялата ни тежест и сила, тогава можем да направим и извънгръдните притискания, използвайки само една ръка, ето по този начин. Когато говорим за изгаряния, особено при деца, един от най-честите причинители за изгаряния при тях са горещите течности. Това могат да бъдат кафе, чай, супа или нещо друго. Специално за изгарянията, това, което е важно да се знае, те биват на 3 степени.
Първата степен е така нареченото слънчево изгаряне. То е най-често срещано, всички сме го виждали. При него кожата е зачервена, суха и болезнена, но то не е чак толкова опасно. Втора степен изгаряне, то е малко по-дълбоко, засяга се тъканта, която се намира под кожата. Съответно, ако такова изгаряне е на по-голяма площ, особено при деца, то може да е живото застрашаващо. Приема се, че над 10% от повърхността на кожата, ако е засегната от изгаряне втора степен, това е спешно състояние. В случая ще разгледаме няколко правила за третиране на изгаряния. Много често, когато децата се изгорят, например с гореща течност, те инстинктивно хващат мястото, което са изгорили и го стискат, защото ги боли. Това принципно е грешно, защото първо, те увеличават по този начин усещането за болка и второ, ако тук има попаднала някаква гореща течност, те ни дават да се махне от мястото на изгаряне. Затова това, което трябва да направим, след като си сложим ръкавици, е да помолим пострадалия или детето да пусне мястото на раняването, за да можем първо да го оценим и да го видим, след което, ако имаме възможност, трябва да охладим мястото и най-лесно това може да стане, като го сложим под течаща вода за няколко минути. В случая, в който нямаме на разположение течаща вода, може да използваме бутилка с минерална вода или нещо друго, което си носим. След като мястото бъде охладено и се промие, тъй като на мястото на изгарянето кожната покривка е нарушена, това е предпоставка за възникване на инфекции, то трябва да бъде покрито с стерилна привръзка. Стерилната привръзка, която налагаме на мястото, се състои от стерилна марля. След като я поставим на мястото, трябва да я фиксираме. Това може да стане или с бинт, или с лейкопласт, или с нещо друго. Зависи колко се налага да импровизирате и дали разполагате с аптечка на мястото. Много е важно за привръзката, която се прави при изгаряне, че тя е покривна, т.е. тя по никакъв начин не трябва да бъде стегната, защото една стегната привръзка би направила усещането изключително неприятно. Също друго нещо важно за изгарянията, по никакъв начин да не слагаме памук върху раната, тъй като нишките от памука могат да влезнат през нарушената кожа, което ще направи махането им на по-късен етап в болницата доста трудно и болезнено. Друго нещо, което е важно, ако върху това нараняване имаме дрех. В никакъв случай не дърпайте и не се опитвайте да махате или отлепете дрехата от мястото на изгореното, защото е много възможно да отлепите и част от кожата, която е засегната. Затова, след като се направи стерилна привръзка на мястото на изгореното, когато човека стигне до болница, тези дрехи ще бъдат изрязани и евентуално третирани с някакъв разтвор, преди да бъдат примахнати от мястото на изгарянето. Хлабавата привръзка трябва да изглежда по този начин. Пак казвам, хубаво е преди да я наложим, мястото да бъде охладено. Най-лесно достъпно е с течаща вода, но тя не трябва да бъде много студена. Хладка вода е по-добрият избор в случая. Ако човекът има пръстени или часовници, е хубаво да ги премахнем. Премахваме ги и съответно този човек по най-бързият начин трябва да достигне до лекар, където вече тази привръзка ще бъде премахната, ще бъде обследвана раната и ще се прецени какво да бъде направено с нея по-нататък. Много често, когато имаме изгаряния, се задава въпроса дали можем да приложим някакви медикаменти или мазеви препарати на мястото на изгарянето с цел да обезболим. Когато изгарянето от първа степен, т.е. от типа на слънчевото изгаряне, това не е проблем. Но при всяко друго по-тежко изгаряне, втора или трета степен, е абсолютно забранено да се прилагат каквито и да е препарати на мястото на изгарянето, преди пострадалия да стигне до болница. Много често хората склонни да използват пияни като пантенол или мазеви препарати като дефламол на мястото на изгаряне. Само че проблемът е, че ако в болницата лекарът реши, че трябва да обработва тази рана,
на детето, което примерно се е поляло с много гореща вода, супа или нещо от сорта, той трябва първо да го премахне от нараняването, което може да е изключително болезнено за пациента. Затова не използвайте нищо върху нараняването, а само хлабава стерилна превръзка. Когато говорим за обезболяване, всички обезболяващи препарати, най-често те са хапчета или пък ампули, трябва да бъдат предписани и дадени от лекар на съответния пострадал.